Здравейте хора, днес ще видите разлика. Виждате ли косата ми? Рошава и като паралеж съм. Днес ще си я направим да е много красива. Така. Само да взема вода. И да наточа вода. Ще ви взема с мен даже. Чакайте да обърна камерата първо. Ето. И сега сипваме вода. Малко чепинаме. Аз казах малко. Аз изпих цял чаш. Отново. Бомбардера. Бомбарлала. Ето я. Ето и са направим. Чакайте да обърна. Сега слагаме вода. Много малко. Окей. Разнасяме. Даже, че си такова под това. По този начин. Ледено е! Ледено! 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 Ау! Отзаде главата каква ми е. Ужас! Ако не ще е много по-красива, ама е било много по-грозно. Сега ще сложим на предното стъкло. То означава ето тук. Чакайте.